Новата сграда в бяло и червено на улица Янтра номер 9 стана домът на шоурум и дизайн студио Прего, което отвори врати на 27 февруари. Главният вход е на улица Плиска. Компанията отбеляза събитието с изискано VIP парти и събра много от известните личности на Русе. Организаторите бяха подготвили изненада, оригинално кулинарно шоу на живо, наречено кулинарна разходка в световната съкровищница. Екзотични специалитети за гостите сътвориха шеф Ивайло Димитров, готвач на България за 2011 и шеф Живко Димитров. Идеята на бренда е да е специализиран в производството на кухни и да представя пълна гама на стиловете, от модерен стил до класика. Другото, което целим с кухни Прего и е различното в кухни Прего, е, че всичко тръгва от белия лист. И изцяло нашите дизайнери проектират спрямо вашето пространство до милиметър и както вие искате и по ваше желание. С което искаме да подчертаем стила. Всеки е индивидуален и има собствен стил. Нашата цел е да имаме толкова много модели и разнообразие, така че всеки да може да избере своя собствен стил. Материалите, подбрани от нас за тези кухни, не се прави никакъв компромис. И материалите, които подбираме, са от водещи световни фирми. За нас е важно клиентите да се върнат. Една новина, която трябва да кажа, че Фантастико на 1 март става на 22 години. Да, имам и обелей, така че всичко това, което виждате е и на база нашия опит. На база нашия опит и хубавото за нас и най-радостното е, когато, тъй като експлоатацията на една кухня е между 10 и 15 години, ние вече имаме клиенти след 10-15 години, които отново поръчват при нас. От това по-хубаво няма, когато един клиент се връща и е доволен при тебе. Новият шоурум и дизайн студио Прего е с уникална атмосфера, създадена от умелото преплитане на различни стилове, уникални дизайнерски решения и голямо богатство от функционалности, материали, цветове и декори. Представените кухни превземат сетивата. Всяка от тях е по дизайнерски проект и отговаря на състоянията и потребностите на човека в съвременния динамичен свят. Кухните Прего се изработват по поръчка, като дизайнерите започват от чисто бял лист, за да проектират всичко според особеностите на помещението, индивидуалния стил и начина на живот на клиента. Кухня Пиемонт е интересна за това, че фронта е от масив в дъб и сме комбинирали много интересни модерни, раздвижени като композиция елементи, заедно с класическото, изцяло класическото звучение на вратата. Също много характерно тук е комбинацията на мета като акцент в дръжките, заедно с електроуредите, които също е търсен елемента на мета, заедно с осветителните тела. Може би ви прави впечатление островния плот, който е изнесен на олекотена конструкция, която така е реализирана с тежък работен плот, който е в технически камък с релефна структура. И тук всичко се допълва идеално като цветове, като материали. Надявам се да възбуди интерес и желание да имат вкъщи. Това е модел Итали. Характерно за този модел е, че са вносни италиански вратички, които ние тук на място комплектоваме в цяла кухненска композиция. Интересен е модела и с това, че има плото технически камък, който изцяло имитира мрамора. Мивката е изцяло вградена и слята със самия плот. Тук също интересна част са светещите дъна на горния ред шкафове, които веднъж осветяват пространство нагоре в самата витринка и отделно работният плот в долната част. Това е кухнята модел Брила. Тя се характеризира с такива извити крайни шкафове, които тук умело сме използвали за външен ъгъл, нещо, което е нетрадиционно. И е интересно в случая да се види кухня, която е разположена на външен ъгъл. Посредством тези обли шкафове, този остър ръб в случая просто прилива в овалните форми. Тук на вторият ред шкафове също е много интересно да се види как се редуват през 2 тона цветовете. Те са в гланци, светлината играе много приятно по овала.
Друго характерно за тази кухня е, че е използван нетрадиционен материал за плота. Това е материал разработен на Fundermax, който в случая има голяма здравина, малка дебелина и съответно предава много елегантна линия на кухнята. Ние сме си позволили тук да формуваме една арка в гръбчето, заедно с един отвор, който така закачливо приканва клиента да развихри своята фантазия. Това е кухня Дея, на италиански това означава богиня и действително този модел е най-интересният и най-вълнуващия модел на Прего. Разработен е с такива извивки на шкафовете и би могло да се използва за ни по-големи пространства, защото са доста обемна композиция. В случая тук не случайно сме отделили най-голямата част от магазина за нея, за да може да бъде акцента и привличащата точка за нашите клиенти. Дръжките са в синхрон с линията на самата кухня. Тук интересен детайл е фурнира от естествен орех, който е с такава структура релефна, която е в контраст с гладката повърхност на шкафовете. Също така сме търсили интересен акцент в стенната облицовка на панелите. Това е рязан каменен фурнир от натурален камък, който тук на място се облицова и съответно изпълнява своята декоративна функция в тази кухня. Друго нововведение в самият модел са механизмите на Allegra Box, които така една новост в бранша, изцяло с метална страница, съвсем изчистена линия, плавно прибиране и съответно имаме вградено осветление в контейнерните части. Тоест при едно отваряне имаме осветяване на пространство отдолу под плота. Прего е за почитателите на уникалния дизайн, в който всеки може да претвори собственото си усещане за красота и стил. Прего съчетава най-високите технологии в производството и материалите и уникални дизайнерски техники при създаването на всяка кухня. Прего претворява мечтите ви и ви дава пълната свобода да изразите себе си. Затова мотото на Прего е Live Your Style.